Здравейте в 18-ти епизод. Извинявам се за миналия. То даже не може и епизод да се нарече, но подробности. Та... Вече ще се наложи да правя епизодите малко по-къси, но ще се опитам все пак да действам бързо, за да може да става работата. Този сектоид имаше реакция срещу нас. Ние го свалихме. Добре. За сега добре. За сега. Да видим какво ще стане. Мутони. Видяхме ги. Много са красиви. Така. 46% към единия. Дали ще се получи? Да, оцелихме го. Къде ни е всъщност снайпериста? Не, няма да има видимост, ако разрушиме стената. Този докъде може да стигне? Не много далеч. А така... Така ние ще се нараним. Ако опитаме да го направиме. Но така няма. Нека дойдем насам. Да развалим това. Отлично. Сега вече имаме изстрел. Мутонът е долу. Така ще хвърлим димка ето тук, за да предпазиме роботът си. И ще стреляме по този мутон. Перфектно. Така, нека дойдем тук и да убиеме това чудо. Добре. Ще се излекуваме, колкото можем да. Така. Ще е хубаво. Да, но не може да стигне до снайпериста, значи ще дойде тук.
Малко е открит, но какво да се прави? Ти, къде може да дойдеш? Ето тука. И ще презаредиш. Какво ли може да стане? Още да се обърка. Мутонът. Но понеже сме хитри... нема, стигнем до там. Еми тогава... Какво може да направим? Ще дойдем тук. И не ни е пълен пълнител да бутнем прикритието. Супер! 33%. Ще направим така. Ето. Добре, че взех тази способност и сега където и да отидем имаме пълно прикритие. Нашият медик ще дойде и ще стреля по мутона. И ще пропусне. Така. Ти ще дойдеш на наблюдение. Какво може да направим по въпроса? Ами ако се опитаме да го опържиме жив... Ще качиме хевито си тук и ще презареди. Снайперът ни ще наблюдава. И ти ще наблюдаваш. Така не е само войника, но и той се прикрива, както виждате е клекнал. По кой ще стреля? По хевито и пропуска. Така. Нека се подготвим за влизане. Видях къде е другия предмет. Това е удобно. И виждаме сектуитски командири. 59 и 56. Нека... Ими аз не знам какво. Нека вземем той. И да видим огънът ни ще стигне ли до тук. Да. И няма да засегне войникът ни. Ти ще се наложи да убиеш мутонът първо. И нищо не направи. Но най-накрая от цялата мисия снайперистът ни може да улучи нещо. Отличен изстрел. Ти ще можеш ли да го оцелиш? Не. Добре, тогава ще наблюдаваме. Това е лошо. Добре, ще направим така, като за по-лесно. Ще дойдем, ще думнем този сектуит
Айде де. Отлично. Така. Снайперистът има ли изстрел? Не. Значи ще... Оп, грешка. Ще използвам ранен гън, за да се приближа колкото мога. И да махна онази твар. Прелесно. Ще дойда тук. И ще свърша хода си. Ръчно. Без да давам на другите войници ходове. Лошо. Чакайте. Добре, айде, ще действаме бързо и да свършим мисията. Исках да пробвам нещо, но явно без експерименти. За мое съжаление. Три дена медикът ни ще е в болница. Although my initial observations of the abductee Annette revealed little to explain the aliens' ongoing interest in her, after conducting structural imaging scans of her brain, there was some evidence of focused trauma. At this point, it is clear she harbors a latent psionic ability, something different than we've encountered in the field. My hope is that she'll slowly piece together what's happened. Вярно, че получихме аса от войник от една мисия. Това въобще не се бях сетил. Такъв цвят беше, да. Можем от училището за трениране на офицери да купим ето това. Всеки войник, който няма ниво, автоматично получава, без значение нали е участвал в мисия или не. Но всичките ни войници вече имат своите нива, така казано, и няма нужда да го взимам. Това е по-бързо да се лекуват войниците ни, повече опит. Нищо не ми трябва от тука. Какво може да си направиме? Ами за сега всъщност има ето това е също къде си? Нека видя. Подобна като тази жилетка, но по-добре защитава, затова нея ще взема. Ще я сложа на хевито си. И да продължаваме. Оп, операцията е готова. Да видим кого ще изпратиме. Добре. Нека погледна нещо. Ти ще си носиш твоя атрибут. Но как мога да видя
Това е снайперистът ми, добре. Седем. Ами... Добре, айде. Ще действаме така. Започваме. Excellent. We look forward to seeing your progress. Всеки си има каквото му е нужно. Този медик ще дойде с нас. Тя си е екипирана правилно. Ей, чак има нож тука. Чак сега го забелязах. Добре. Някъде трябваше да имаме още един медик. Искам да им дигна на тях нивата. Него съм го изпратил на мисията. Ето този медик. Искам да дойде с нас. Ще му дадем и на него броня. Така, оръжието. Готово, и той е екипиран. Нека погледна за малко. Нямаме никаква броня за нашият снайперист. Ние колко брони имаме? Чакайте да погледна, че все забравям. 6. И ми значи някъде има броня, която се губи. Нека видим къде е. Една, две, три, четири, пет. Добре, една броня некъде. Той е с нас, той е с нас, той е с нас. Така. Ти какво си мислиш, че правиш? Дай си бронята. Така, снайперът ни е екипиран. И... един момент. Ето това с черепа отпред. Но на кой да дадеме гранатата да я тества? На тази мисия няма какво да хващаме, освен хора, така че отново ти ще си с гранатата. И да започваме мисията. Ще се опитвам повечето от новаците да... те да получават убийствата, да дигнат нива, да се изравнат с останалите. Strike One will have to secure the area and ensure our operative can retrieve the intel we need. Ако не се лъжа, по-натам враговете, където са хората, и те ще започнат да имат лазерни оръжия. Exalt forces spooked one of our field operatives who was attempting to recover new intelligence by hacking an Exalt comm relay. Strike One is going in to ensure the operative is covered while decrypting the data from the remaining relays. We have to keep that operative alive if we're going to recover the remaining intel. New objective received. Нека видим тук вътре какво има. Нищо. Ще е хубаво
па е опасно. Нека провериме. Ти ще наблюдаваш. Добре. Значи лекарът ни... Извинете. Снайперистът ни ще отиде там. Другият ни снайперист тук горе няма прикритие. Нека си изчака хода за малко. Тук виждаме някого. Ще наблюдава. Ти ще дойдеш тук. Position confirmed. А ти тук горе. Damn it! Missed the target. Missed the target. Колко хора са, бе? Got it covered. Така. Идеално, единият ни медик получи нещо. Хевито ни има изстрел с базуката и може да ги нарани. Bringing the pain. Прелестно. %% шанс. Нека стреляме по този. Отлично. Имаме втори изстрел. Вярно от способността, където я взех с двете стреляния. Ти кого може да оцелиш? Този и този. Не, благодаря. Ти ще дойдеш тук. Ти ще стреляш по този. Добре. Нашият снайперист. Ето тук. Отлично. X-ray neutralized. Някъде има човек, който не го виждам и е зад прикритието ни. Да, този. И освен да направим така. They're starting to lose ground. Отървахме се. Добре, че все още не са с лазерните оръжия. Другият ни снайперист има ли изстрел? Не. А защо няма и той не знае? Добре, ще направим така. Ще слезнем долу с него.
си извади пистолетът и ще го убие с патлака. Отличен изстрел. Нека видим. Хевито ни ще дойде тук и ще презареди. Снайперистът ни също ще презареди. Добър изстрел. Ти какво може да сториш? Можеш ли хвърлиш далеко насам камерата, да? Да, можеш. Отлично. Просто върха. И ти ще залегнеш. Дано не те оцели. О, не. Това не е хубаво, което се случи. Не го улучихме. Нашият снайперист има изстрел. Отлично. Да си завъртим камерата както си беше. А ако убият този, който сме изпратили, автоматично губиме играта. Така че трябва много да внимавате. Съпортът ни ще дойде тук. И ще наблюдава. Хевито ни също напред. Снайперистът ни... той няма много къде да отиде. Ще дойде тук, да се надяваме да може да оцели нещо. Ти се нуждаеш от лекуване, затова... Защо не дойдеш ето тука? Така, за сега добре. За сега. Ти ще дойдеш тук. И ще те излекуваме. Снайперистът ни. Къде може да дойде? Ето тука. Отлично. И ти тук. Да си по-близо до устройството. Хевито ни също ще напредне. Ще пробваме от тази страна и от тази едновременно. И да видим
видим какво ще стане. Така. On the move. Reloaded. Медикът ни ще презареди. Ти ще дойдеш тук. И ти ще презаредиш, ти ще наблюдаваш. Добре, сега ще си качим. Другият снайперист тук на ръба. Ей, как изглежда? На ръба. И мисля това да е за този епизод. Ще се видим следващата